хора, аз съм Дошли ТВ и добре дошли във втори епизод на Neighbors from Hell. Така, от миналият епизод разбрах, че доста хора харесват играта, което си нямах и на идея. Знам, че преди беше модерна, но не знаех, че и в ден днешен я харесват хората. Но да, ще направя все пак поредица, аз и без това исках да направя. Но много ви благодаря за позитивните коментари и лайковете на миналият ми клип на нея. Така, днес искам да ви обясня нещо, защото остават само две епизодчета, докато започнем втория сезон, който е малко по-кратичък. Но, за да не свърши клипа толкова бързо, ако ми достигне време, ще минем след тези две нива, ще минем и ето тези двете, които не сме минали на 100%, за да може като завършим сезона да ми даде една златна статуйка тук вместо бронзова. Така че, да, ще завършим всичките на 100%, ако ни остане време, но първо нека започнем с The Old Spoil Sport. Така, съседа е футболен фен, особено когато децата изритат топката през прозореца на кухнята му. Той просто иска да релаксира, докато свири на пиано. Така, добре. Това е инфото за днешното ниво. Имаме на разположение 6 минути и извинете, че постоянно кашлям. Много ми е гадно. В принцип тук ще оставам, обаче ми се снима. Така. Тук има някаква чанта. Взехме боулинг топка от тук. Този път той слиза на първия етаж, така че бързо да надраскаме майка му. Като гледам има цвете. Това цвете той го мерише или не знам какво правеше, поливаше ли го. Сега ще видя. Да, ето идва тук. Дано да не дойде в банята, защото в банята в момента... Бързо! Как ме видя, бе? Как ме видя, като аз влязох и то ми излезе после? Добре. Няма проблем. Взимаме отново топката. Нещата от чехмеджето. Драскаме майка му. И влизаме в банята. Така, тук ще вземем важните неща, като туалетната хартия, сапуна и да видим в шкафчето тук, медицинското има ли нещо. Не, няма нищо този път. Обаче слагаме тук сапуна, за да може ако влезе да се подхлъзне. Дано обаче да не влезе, защото ще се прецакам пак. Дано не влезе сега, защото иначе после ще трябва да влезе. Все пак като му направим някакъв номер. Така. Ето, сложих съм тук всички капани, омазал съм туалетната, сложих сапуна, обаче сега дано не дойде. Да, не идва. Слава Богу. Сега отиваме някъде, за да го накараме да дойде там и всичко да му се срути върху него. Обаче това ниво е доста трудно. Маркера обаче тук ми трябваше за още едно нещо, доколкото си мисля е да му надраскам тук нотите. И тук взимам този телефон, за да го базикам по телефона, сега ще му звънна. Дано дойде долу. Да, идва да го дигне. Аз през това време бързо отивам в кухнята да видя има ли нещо в хладилника. Да, има сирене и яйце. Не, тук. Сега ще дойде тук. Също тази боулинг топка трябва да заменим с истинската футболна топка, която децата изритват през прозореца, обаче трябва да съм много бърз, защото той идва почти веднага. Сега ще изритат. Сега се защипа и трябва да се почне да се свири нормално, тогава ще изритат и бързо трябва да заменя и да слизам. Така, ето я. Не, този път не успях. Не можах да натисна на правилното място. Поне видях. Да, поне видят. И сега с сиренето мога тук да му оклацам растението. Да смърди толкова, че да отида да повръщам, мисля, че в банята. Или не знам, нещо такова беше. Сега моят шанс да отида горе. Но то също няма какво да правя горе. Той не гледа телевизия, нито сяда на дивана този път. Топката трябваше някак да я заменя, обаче не знам как. И защо ми е още веднъж този black маркер. Какво ще правя с него? Нали вече му надрасках нотите. То безкрайно ли може? Ето сега повръща тук. Отида да повръща, обаче се спъна и
му направихме още един номер, сега ще види тоалетната хартия, как е омазна тоалетната и ще ни остава още един единствен номер, а той ще бъде именно този с топката. Трябва да сме изключително бързи, доколкото знам, тук я фърлят. Бързо натискам я, заменям я и бягам. Не трябваше пак да го прецаквам, но просто се зачудих защо ми е този маркер отново. Ето го, качва се. Да свири, пак ще защипа пръстите, обаче да, тъмън ще ми изпечели малко време да се приближа. Така, обаче доста се ядоса, доста. Имаме 2 минути да го завършим. Опа, успях. Извинете, че не говорех докато го правих, просто беше много напрегнато и за малко да ме види. Видяхте как излизах от стаята. До сега той ритна боулинг, топката си струши кръка направо и ние минаваме нивото. Така, excellent, 100%, 8 от 8. Започваме следващото. И последното, като ни остане време, може да минем и тези две нива, както казах, на 100%, за да завършим сезона фул, да е фул. Така, тук да прочетем информацията. Така, тук ще се къпе, да. Да, ще си взима някаква вана. Обаче друго не знам какво ще прави, нека да видим. Трябва да правим. Обаче тук е доста трудно това ниво, тъй като е последното от сезон 1. Така, ето влизаме в къщата му. Взимаме тук работите от чехмеджето и предполагам, да, той трябва да слиза тук. Ще взима вана и ще слезе сега, след като направи това, доколко си спомням. Така че да побързам с вземането на нещата, после ще му ги слагам. Ето идва. Край, видяме. Трябва да взема само едно от нещата, защото ще ме види. Да, и ще ме бие така. Така, взех някои неща от тук. Сега ще се скрия тук в гардероба. Фю, не ме видя. Сега той като отиде в тоалетта ще вземе и нещата от шкафчето. Ама не предполагам, че ще се бави много там. Стига де, брат. Така, съжалявам, че доста пъти се губих, обаче просто какво да направя. Тук лепя книгата отново. Обаче този път не взех нещата от банята. Просто трябва да работя по друг начин, що миналите пъти губих. Вече това ми е за трети опит да мина нивото. И направо се отчаях. Така, сега тук да го изчакам да дойде, защото той просто много бързо отива в тъпата баня. Не. Първо да влезе. Да. Тук нещата ги взех. Ето, подхлъзна се, което ни спечели време. Пълня това ще е тук. Взимам сапуна. Взимам тоалетната хартия. Правя хавлията с това. Да. Другите неща са за после. Така бързо този път мисля, че ще успеем да го минеме. Обаче не взех нещата от шкафчето. Имах още време да ги взема топчетата. Да, обаче не ги взех. Нищо, има още време. Да минем нивото. Така изчакам го, тук си прави кекса. Аз съм напълнил за това шишето, изкусеното шише с вода, т.е. фалшивото. И сега ще го заменя с истинското. И това ще ни спечели още много време и ще можем да заменим топчетата с фалшивите и така да направим достатъчно номера. Виж сега обаче какъв номер му направих. Сложих му черно на кърпата и сега си избързах с черно. Обаче това не ни спечели кой знае колко време. Така бързо слизаме долу. Защото той веднага ще отиде сега в кухнята. Там малко ще забави, което ще ни е нашия плюс.
Опа, да. Забави се, ама това не знам къде се слага. Да, това се слага във водата вече, като си е напълнил ваната. Така че бързо да отидем тук горе, да сменим топчетата и да се скрием някъде, защото знам, че ще отиде после да повръща и може да ме хване. Така. Сега вече отива във ваната. Аз ще го изчакам в тази стая, после директно слизам. Не слизам всъщност, сега ще го изчакам, защото да не се прецакам пак отново, ще отиде да повръща и ще ме прецака. Така ето видя, туалетната че е насрана. Така да се каже, знаете, малко гадно звучи, ама не изглежда ли така? Така оправя си я. Пуска ваната, качва се за книга, обаче сега още няма да слизам, защото ще се прецакам. Винаги забравям, че като изядете топчета отива да повръща. Така все пак ни остават два още номера и имаме 2 минути. Не знам как ще се справя. Ето, още един ни остава. Трябва да отровим водата с това, където имам в себе си. Така, той сега отива да прави кек, сигурно ще си мине от тук. Аз трябва да го изчакам. И директно се шмугвам там. Не, той така бързо ще влезе в това. Така ще влезе бързо в ваната, така че не мисля, че това е правилният начин. Мисля, че трябва да изчакам малко. Да, ето. Сега трябва да го изчакам да се качи горе. Защото много бързо отива в банята и ще да ми изненада просто отново. Това ниво изключително е трудно. В смисъл за мен. До сега не ми е правило толкова трудности, защото може би съм позабравил някои неща тук какво прави, а на другите нива ги помнех. Така бързо слизам. Сега имам време да отровя водата с това, да се скрия в гардероба и да свърша с това гадно ниво, което от третия опит не го минах. О, обаче той не си е пуснал ваната. Сега трябва да го чакам да си пусне ваната ли? Това е брутално много време. Просто това ниво ни отне доста време. Веднага. Сега нашия момент. Да. Шанс по-добре се каже. Бързо. Това беше. Просто се криеме тук и чакаме да дойде додолу. Така ето отива. Сега ще се къпе. Айде, стана целия в косми. Това беше нивото 9 от 9, все пак го минахме на 100%, нищо, че се забавих малко. Ама както и да е. Така, това го минахме вече на 100%, което значи, че ще се върна да мина и първото на 100%. Или пък, може би това, не знам, защото е по-голямо. А другото ще си го мина извън епизодите и директно в следващия епизод започваме втори сезон. Така, само да си мина тук, както си трябва нивото. Като първо тук, помните ли, че не трябваше да се слага... Не бе. Сега ще дойде за писмата. И доколкото помня, не трябваше да се слага още мишия капан. Трябва да се сложи после, когато вече направя номерата в банята. Така, той ще отиде ли някъде другаде? Не, сега пак ще се качи горе. Добре, изчакам го да се качи горе. Слизам. Отивам в банята. Миналия път не сложих туалетната хартия. Това ме прецака да не мина нивото на 100%. Мисля, че... Бързо идва. Така, сега отивам в кухнята да заменя това с динамита. Какво бе? Нещо ми вика. И аз си помислих какво нещо грешно ли правя. Така слизам бързо долу.
сложи този път мишия капан, вече си е време за него. Той ще ни спечели и малко време, също така. Сложи го. Качвам се горе. Да сложа и нещата от хладилника, защото те ми остават. Ето сега ще отиде за лепенка в туалетата и ще се подхлъзне, ще види туалетната. И ще завършим този път нивото на 100%. Обаче видя и майка му. Видя, че е надран отново. Така остават ни още колко трика? Още 3. Тези два в туалетната и този горе с микровълновата. Щеше да е по-готино, ако по-бързо се разгневяваше, защото е много бавно. Сецна се. Така видя туалетната. Сега просто ще го превъртя докато стигне до кухнята, защото е много бавно и времето от клипа изтича. Ето го, кача се в кухнята и сега ще види яйцето и ние приключваме нивото, предполагам, на 100%, пък имаме и още доста време. Така, ето готово. Нивото е завършено 100%, а другото, както казах, ще го завърша между епизодите, извън кадър и после на следващия епизод директно започваме сезон 2. И това беше всичко от сезон 1, както знаете, играта е кратка и затова сезоните минават толкова бързо. На 2 части минах и единия сезон, който е с малко повече епизоди. Много минах и това беше всичко. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, коментирайте, ако искате още от тази игра. Харесайте клипа, споделяйте го. Вижте моя инстаграм в описанието. Може да харесате моята фейсбук страница, за да разберете най-новите апдейти в канала. И ще се видим следващия път. Чао! You see, I'm growing up, learning about how my mind works. Starting up the day, looking through my 49 shirts. This works, grab a towel, freshen up.